с футболистите да направя някакъв жест към тези деца. Поглед на това, че до тук така долу-горе ни върват нещата и искахме да направим много добро дело с тези деца. Екипи, подсигурени от Краси по спорт, които са едно към едно като на първи, които ние си ги заплащаме. Всичко от тези средства са събрани от премирането на футболисти, отделение плюс лакомство. И мисля, че е така добър жест и им прави чест на нашите футболисти, че изявяват желание за такива благородни каузи. Очаквате да дадете пример на други футболисти? Дай Боже, ние си мислиме, че ще направим това нещо традиция, което не само за този дом, има и други такива деца в затруднено положение, където колкото може, колкото и да е минимално, все нещо. Виждате, че и те се радват тези неща. Мисля, че е добра така инициатива.